Здравейте! Аз съм Валери и днес играем Clash Royale. Ето, ще правя по-често клиповете, доста време. Ще ги правя много по-често, но вече е край на учебната година и вече мога да правя почти всичко. Какво се... О май гад, събрахме... Едва първия... О, втори чест, бе, право бе. С моето отсъствие сме събрали поне втория. Това е голямо. Аре, да, ха-ха. Аре, ха-ха. Последно. Има 4, да ми вградят някаква карта. Дори че картите са толкова скъпи за апгрейдване. Айде! Охо, супер! Аре, една битка с някой да събираме за малко по-честа. Айде, имаме... Сега са 4 има. И аз съм четвъртия. Айде, 3. Айде, някой от тимови да дойде да помогне за чест. Чакай, това бе съпка. Айде да бием. 7 лева. Сами. Добре, ще снимам. Този път да не се изложа. Предишните клипове. Няма смисъл да се защитя. Беби, драги, не ще го ако не му пусна никакви стрели. Добре. Той едва ми пусна нещо, бе. Бързо, умри. Влад, сега ли се включи звука, бе? Магиосика не ми трябва, не мога да вземя. Ще ми изради колата. О, шат. Барбериани, заредете се! А, шат! Умри! Убиха един от барберианите. Трах ми 4 да стигнат. Подкрепления! Бият и двамата ви едновременно. Тъй като е разсеял. Това ми спълна две! Fuck you! О, не. Забавяйте, трябва ми забавяне. Айде! И няма да мисъл! Тях торнадки! Бързо, помогни торнадия! Барбериани, че се справите ли само с двама няколко ниски живота? Шет. Ох! Нямаше смисъл да ги пускам там. Не знам и аз, това вече ме би. Добре. Балон, ти си наред. Бързо зарези се. То ми спълна торнадото. Ще му направя комбо преди той да ми направи с този гигант. Умре! Ставаше ми добра тактика. Шит! Майко, за първи път да се излагам по този начин. Само се насъбора на кула малко. 3 дори ми даде. Фак! Защо? Май! Добре, айде, моля те една битка заедно. Айде, не съм играл толкова време. Сега имам шанс да поигра с някой. Събира за това чест. Я за спирам нещо ми даде. Нищо. Аре, една битка. Какво? Кин плюс. Окей. Това ми спъва 4 скелети, бе. Те са много слаби.
Та не ми е нужно, ще ме убие кулата. Майко, той е взел най-слабите карти, като Косио. Сега има запи или стрели. Майко, той е много голям слабък. Той го бих само с няколко карти, той едва ме тук само едната кула. Майко, какъв слабак е той. Майко, той дори вече... Той отиде само спомня една карта и спря да играе. Добре, един може да го бие. Ех, съм също да ви хрушка. Едно бих. Как го бих сам в първата няколко секунди го бих. Още 3 ми правя. И се превидя. Кав. Разделиха се. Още 2! Гръмни, бам! Ми докосна кулата, ха-ха. Аз му докосна вече. Атака! Да бреш! Ще миркаш! Един бървен остана, му бих картата. Мисля, че трябваше да запазя. Колко съм тъп. Много смешно. Куа. Те взимат тачка направо, бе. Но аз не ги харесвам. Без метеор! Айде! Последна битка за този клип. Единственото нещо, което най-много исках, е да правя епизоди. Няма да ви кажа на какво ще е срамно. Айде, гръмнете с бомбата! Когато че еднакви числа, само осмиците и шестиците не са една и същи. Той едно и също число е, само че... Аз как му стех на едно и също число е? Толкова ли съм бил добър? Някои от вас са стигнали, дори едва са стигнали, бе. Едва го удариха дори. Не искам балони в моята смяна. Добре. То ми спална още едно ли? Ама се първото, сега ще ми спална второ. Не! О, майгът, ако беше ме унищожил с метеор, сега ще съм мъртъв. Продължение. Фак! Добре, мисля тук да бъде клипът ми. Успях, не знам. Дори не знам как да го кръстя. Всичко не знам. Добре, хора, довиждане.